Проверили сте данните в кадастралната карта и сте открили нещо наредно. Различна площ от нотариалния акт, грешни граници или съседът фигурира като собственик на парче от вашия имот. Грешките в кадастъра не са рядкост и последствията са сериозни. Проблеми при продажба, ипотека, строеж или спор със съсед, който може да продължи с години. Поправката не е автоматична. При грешка можете да поискате съдействие от Агенцията по геодезия, картография и кадастър. При спор за граници между имоти, най-вероятно ще преминете към съдебни процедури. Още с новия член 54г от Закона за кадастъра и имотния регистър в сила от 9 февруари 2026 г. Агенцията по геодезия, картография и кадастър може сама да се снабдява по служебен път с данни за вписани актове в регистър по Закона за електронното управление, без да е нужно вие да ги представите. Това опростява и ускорява процедурата по отстраняване на грешката. Ако сте открили грешка в кадастралната карта, консултирайте с нас при да предприемете действия. Обадете се на посочения телефон.